Чували ли сте фразата «Никога няма да простя това, което ми причини»? Това е едно от най-опасните изказвания, които човек може да каже. Колкото и добър човек да си, истината е, че нито един от нас не е перфектен и всеки един от нас в даден момент от живота си е съгрешил пред Бог и пред хората. Единствено Исус Христос е този, който живя съвършен живот, като 100% Бог и 100% човек, без да допусне никакъв грях в земният му живот, поради което и когато умря, смъртта не можеше да го задържи. Той възкръсна и всеки, който вярва в Него, има опрощение на греховете си. Ако Бог толкова те обикна, че изпрати сина си, за да умре за твоите грехове, той ти не трябва да държиш непростителност към хората, които са съгрешили спрямо теб, защото това пречи само и единствено на теб, да получиш пълнотата на дара на прошка и свобода от страна на Бог. Знам, че за някой от вас това може да е много трудно, защото има хора, които са постъпили ужасно спрямо вас и може би си казвате, аз това не мога да го простя, но трябва да разберете, че прошката към другите хора е повече за вас самите, отколкото за тях. Искам да те водя в една кратка молитва, чрез която да поканиш Бог да ти помогне да простиш на хората, към които все още държиш непростителност. Господи, благодаря ти, че изпрати своя син Исус, който умря и възкръсна на третия ден, за да имам прошка на моите грехове. Моля те, помогни ми да прости на всеки един, към който държа непростителност и ме освободи от оковите на непростителността. Амин.